И здравейте хора! Аз съм Саванът Пресечен Геймплей и днес няма играем в мултиплеер, ще играем в синглплеер. Ще създадем world. Ще се казва Стефанак 51 Геймплей. Survival, more option, ще не, да, и world. И ето, че сега ще създаваме world, ще си създавай се. Ще паузирам докато се заредим. И ето, че не зареди. Така, за първата нощ в Майнкрафт ви трябва. Защо ми лаги? В първата нощ на Майнкрафт не ви трябва такова дърво. И такова дърво не ви трябва. Ви трябва нормално дърво. Имам предвид. Като стигам до него, ще ви покажа. Ако въобще стигнем да искам да гледаме, ако сте едно залеза, обаче няма залез. Да. Отиваме да търсим нормално дърве там. Картата е джунгла. Това направо е джунгла. Кози. Ама не мога да ги убия. Защото... Да. Не мога да ги убия. Вижте. Ето, сега се слиша. Ето. Option. Peaceful. Добре, де. Ще играем в Ендърго, ще паузирам докато влезем. Ще зарпагирам. Разрапагираш. Скайп е на точка. Окей, ще паузирам докато влезем в в Ендърго. Не, ще паузирам докато влезем. И така, хора, върнахме се. Не знам защо не лаги сервера, не лага или заради бандика не лаги. Добре, не сигурно заради бандика, ама ще взема кит, ако имам. Имам кит стартер. Имам кит стартер, супер. Супер, поне имам някакъв кит. Ще вземем 3. Това спитка ли е? Нямам спит, бе. Както и да е. Нямам спит. Да. Ще вземем храна. Вижте какъв ми е текстур пака. Minecraft текстур пак 5 Edit. На Awake DX имам текстур пака. И сега ще го виждате. Чекайте малко. Да заредим. Зареждаме обавно. И така, хора. Ето, зареди.
Ето, като реформат пак, обаче не е точно същия. Меча е Diamond меча е така. От кога имам фул каска, един лек? От кога ги имам? Аз не знам от кога ги имам, брат. Тей. Сега се нахраним. Ще бонк. Ти няма трябва. Значи, път няма трябва е тук. Тук. Обсидиана. Трябва. Чинч трябва. Точно трябва. Айдар перли няма трябва. Не. И аз ще паузирам докато по туалета. И така, хора, върнахме се. Ако искате... Добре, брат. Ако искате да играем в Ender God, пишете ми в Skype. IP-то долу в описанието. IP-то на Резър България долу в описанието. IP-то на Резър България долу в описанието. И скайпа ми долу в описанието. И Фейсбука няма. Така. И така ще подключи клипа. Чао, хора. Дано клипа да ви е харесал. Дано клипа да ви е харесал и абонирайте се, лекнете и абонирайте се за още и чао!